Тайните на короната. Втора част. Джозеф. Дами и господа, представям ви младоженците, кралица Елинор и крал Джулиан. Беше само сън, Ваше Величество. Няма нищо. Какво стана? Сънувах, Джозеф. Оженихме се и тайно родиха Аурелия. Дворецът разбра и го изпрати далеч. Уредиха брака с Джулиан. Той ми отне Аурелия. Беше в нощта на пожара. Тогава бях бременна с Силия. Толкова ми е трудно. Починете си, Ваше Величество. Всичко свърши. Тя не бива да говори така открито за Джозеф или за Аурелия. Това е лоша новина. Положението ще се влоши много бързо, ако продължава така. Принцесо Силия, трябва да призная, че се държахте ужасно на пресконференцията. Трябва да обсъждаме това, което казвате. Не можете да действате на своя глава. Глупаво е. Все още не съм кралица. Мога да си позволя да допускам грешки. Не, тук грешите. Тази грешка беше огромна. Ще трябва да се справяте с последствията. Какви ще бъдат те? Нямам представа. Уволняват ме. Ще ги науча аз. Глупаво е да ме уволняват, защото знам една тайна. Знам много тайни. А ако се разприказвам пред хората... Ти си Аурелия? Да, аз съм. Какво правиш тук? Отивах към замъка, за да говоря с сестра си. Може би я познаваш, принцеса Силия? Разбира се, че я познавам. Изненадах се, когато те видях да седиш тук. Явно си прислужница от замъка, съдейки по облеклото ти. Набиваш се на очи. Бях ядосана и не се преоблякох. Значи са те уволнили? Да, до някъде беше по твоя вина. Ако те нямаше, а ако не те пазеха в тайна, още щях да имам работа. Нека ти се реванширам. Вкарай ме в замъка при Силия и ще те върна на работа. Смятам да направя някои пакости. Добре, става. Братовче де Леополд, можеш да останеш при мен и да не си изгнаник, ако ми обещаеш нещо. Трябва да ми помогнеш да се кача на трона. И защо да го правя? Нищо няма да спечеля от качването ти на трона. А какво ще спечелиш, ако не се кача? Ще видя Аурелия, истинската принцеса, на законното й място като кралица. Мое рождено право е да претендирам за трона. Точно тук грешиш, принцесо. Когато бях дете, родителите ми починаха. Бях отгледан заедно с Аурелия от майка ти и баща й, Джозеф. Когато Аурелия беше отпратена, ме записаха в училище за момчета. Опитаха се да се отърват от мен, за да не разкажа на никого за Аурелия. Но познай какво, господарке, не останах далеч. Върнах се и имах удоволствието да те гледам как растеш на нейното място. Наистина ли мислиш, че родителите ти ме изгониха заради спор за търговия, а? Бъди реалистка, принцесо. Изгониха ме, защото заплаших да разкрия тайната им. Крал Джулиан се отърва от всеки, който можеше да разкрие тайната на двореца и да застраши репутацията им. Но защо са я отпратили? Може да изглежда жестоко,
Но крал Джулиан искаше само Аурелия да има шанс за нормален живот. Той знаеше, че тя ще трябва да се крие в замъка, защото беше дъщеря от таен брак. Джулиан я обичаше като своя дъщеря, но не беше писано да са заедно. Какво искаше майка ми? Нямаше значение. След като кралят си беше наумил, това беше решението. И се връщаш, за да заплашиш, че ще разкриеш тайната. Умно момиче. Нямам друг избор, освен да те прогоня отново. Същата си като баща си. Ето стаята на Силия. О, това е старата ми стая. Не съм изненадана. Късмет, ще ти е нужен. Чакай, искам да видя майка ми, кралицата. Готова съм да помогна, но няма да излагам кралицата на опасност. Прекалено е крехка и добросърдечна, за да преживее такъв шок. Това ще я съсипе. Тя трябва сама да вземе решение. Благодаря ти, че сподели историята. Имах много за разказване, както и ти. Имахме какво да си споделим, особено като никога не сме се срещали. Чудесно е да имам сестра. Благодарна съм, че ме отпратиха. Крал Джулиан ми направи услуга. Съжалявам за решението му. А аз не. Имах чудесна възможност. Пораснах сред хората от кралството. Знам желанията и мечтите им, какво харесват, какво не харесват. Това беше безценен шанс за мен да се уча. И това ще ме направи невероятна кралица. Не си дошла да се запознаеш, а да се качиш на трона. Той е мой. Освен това, как би могла да знаеш как се управлява кралство, ако цял ден се криеш в замъка си? Та ти не знаеш какво искат хората. И ти не знаеш как да управляваш. Не са те научили как да бъдеш принцеса или кралица. Това може да се научи. Грешиш. Тронът е мой. Мой е. Мой е. Не, мой е. Аурелия? Съжалявам, принцесо. Забелязахме отсъствието и чак когато си беше тръгнала. Няма нищо. Можем да я заведем в стаята й. Моля те, чакай. Скъпа моя дъще, толкова ми липсваше. Ела, Силия. Мисля, че е време да я заведем в леглото. Толкова и се спи. Ти се завърна от замъка. Аурелия, моля те, промени решението си. Не е нужно да си кралица. Толкова сме щастливи тук с мама и татко. Те не са ми истински родители. Освен това, мога да ни осигуря чудесен живот в замъка. Много по-добър от този, който имаме тук. Питър, нека ти покажа нещо. Има една тайна, която крия. По-голяма от това, че си принцеса? По-голяма. Питър, баща ми е жив. Виж, погледни. Той ми изпраща писма от години. Аз му отговарям. Той беше този, който ми разкри, че имам право на трона. Каза, че ще застане пред съда и ще свидетелства, че аз съм първата дъщеря на кралица Елинор. Не разбираш ли? Така можем да променим живота си. Следвай адреса на писмата. Намери този човек и го доведи тук. А после, Ваше Величество? После ще го отпратим някъде далеч. Много далеч. Да видим дали съм разбрал, принцесо. Планът ви е да доведете мъжа тук и да го заплашите, че ще го екзекутирате за измяна с надеждата, че Аурелия ще се откаже от претенциите си към трона, за да спаси баща си? Точно така.
Искаше ми се да се бяхте съветвали първо с мен. Виждам, че може и да се получи. Посъветвах се първо с теб. Пресконференцията още не се е състояла, но и това ще стане. Доведете пресата. Този човек тук е предател и заплаха за сигурността на кралството. За всички заинтересовани той ще бъде екзекутиран утре след обед, ако не възникнат непредвидени обстоятелства. Къде е баща ми? Какво си направила с него? Той е в безопасност за сега. Да не си посмяла да го отпращаш отново. О, това не зависи от мен. Какво искаш да кажеш? Откажи се от претенциите си към трона, Аурелия. Какво? Откажи се от претенциите си към трона и може би той ще остане. Използваш живота му като примамка, за да се откажа от трона? И получава ли се? Ти си тиранин. Наистина си жалка. Или, може би, просто съм умна. А ти завиждаш, че не си имала такава власт над мен. Нали, сестрички? Нека да го видя. С удоволствие. Татко? Аурелия, дъще, какво правиш тук? Опитвах се да претендирам за трона. И? Досещаш се как се развиха нещата. Не бива да губиш надежда. Тронът е твой. Нищо не мога да направя, татко. Тя има прекалено много власт. Заплаши отново да те прогони, за да претендира за трона. С радост бих направил всичко за това кралство. За теб. Няма да позволя това да се случи. Трябва само да намеря начин да избягам от тук и да разбера откъде знаят, че още си тук. Пазачите ми казаха, че едно момченце им е донесло писмата ми. Питър? Собственият ми брат ме е предал? Всички да излязат. Къде отиваме? Кралицата е откарана в болница. Тя няма да се върне, за да управлява кралството. Коронацията на принцесата започва след малко. Нейно величество ви е поканила да присъствате. Любов моя, винаги ще те помня. Да живее кралицата! В сянката на болестта на майка ми, нейната опустошителна и мъчителна болест, аз ще осветя бъдещето. В нейна чест ще управлявам това кралство с благородство и грижа. Нищо и никой няма да ми отнеме това. Да живее кралицата! Да живее кралицата!